Хора, снимаме. Добре реших в играта. И ще видим днесния епизод, който ще направим. И ще видим да направим. Да продаваме количеството. Нова версия излезе и в нощи правих там и магазинчето, да го видите. А вие, ако искате харесване такива, тази игра още да бъде в нашата порижичка, оставете лайк и се абонирайте за канала, като стигаме 6000 абоната. Хора, благодаря ви всичко. И хора, готови ли сте 3 дена? Аз съм на другото. Да, хора. И абонирайте се бързо за канала ми и оставете лайка. И ако не оставите лайк, няма да има повече качествения. Нямаме спринт, хора, ако имахте спринт, ще се ме набега. Нямаме спринт. Сега бутаме те и те. Ето, хора, първата ни кола тук заводим в магазинчето. Айде бягай, бе. Спри, се катастрофирам. БМВ-та. Там има едно БМВ, да бегаме. Да. Хора, това БМВ, сега кой ми се да го направим? Я готов. Ето, хора, БМВ. Хора, давайте, прашкете всичко, прашкете. Прашкете, хора, прашкете всичко, прашкайте този канал. Направи, хора, да. Искате да видим хора, да поедим малко. Добре, не валя. Car marketnya. Itu dulu saja. Ето, имаме кола. Варим да спим, тук не знам дали мога да спа. Я да варди... Не ми дай, че. Те нова версия. Сега варим да спим някъде.
Теорема контейнера, кола не ми се ходи чако там. У къщата у нас, на Никола. Всичко съм направил. Бункера. Хора, искаме да оставите лайк за тази много голяма страна, брат. Съм спал цял живот. Да бе, че има най-много 50 човека. Да е кармаркет. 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 Май, яки БМВ-та хора. То е готино. Ауди. С малкото. То са ако мога да я купя. Айде отива при Класна Стойс. Ще купуваме аудиото и БМВ-то тръгваме. Много яки коли хора направо. Колите варят като пушка. Маля тия луди, брат, да го продам за едно левче.
Леко ли? По-цялото и... Се бързато и тогас. Идем да се на колко да вървиш. Чао. Да, той бе няколко да, брат. Айде, патек. Ти, брат, айде, я. О, брат, я. Айде, хора, до тук ще бъде видеото. Следващия епизод обещавам ви, ще бъде по-дълъг, защото имам малко работа. Вие ме знаете. И този епизод, хора, викаме тук да правим магазинчето, тук да му сменим всичко. И аз съм да идя нещо, те стъпава. Добре са. Ари хора, благодаря ти, бягате ние хора и бъдете здрави. И се абонирайте за канала ми с кампанията. И знаете.